30 август, понеделник, нова тема. Темата с една дума е добро. Добро, не просто добро, а добро в контекст. Кой е контекста? Контекста е гуни. Или доброто като гуната на доброто. Какво означава гуна? Гуна означава въже. Можете да намерите информация в 7 глава, 14 стих. И на кое? На Бхагавад Гита или изпятата песен. Свещената божествената песен днес има специален повод. В Индия, разбира се, и там, където е запазена и се чества ведическата култура, това, което можем да наречем йога или пък хиндуизъм, хинду културата днес е рожден ден на Кришна, Шри Кришна, който е Бог, на сърцата, който е Бог на любовта. В известен смисъл това е нерождение. И нерождение не може да има рожден ден, но да, когато говорим за Бог, винаги има елемент на парадоксалност. Между другото, ако има Бог на парадоксалността, мисля, че това е Кришна. Та, в този смисъл, да, още веднъж ведическия контекста. За тези от вас, които са начинаещи, да кажа някои думи за Оракула. Оракула е рубрика, която е в контекста пак на ведите и на един от аспектите или частите на ведите, известен като Джотирведа. Джотирведа е нещо, което ние бихме могли да наречем астрология, нумерология и с елементи на психология. Тоест, според старата традиция или древната традиция, да наречем, ако щете предхристиянската традиция, има различни идеи за това. Коя е тази традиция, чия е тази традиция, коя е цивилизацията, която представлява, или от която е следа, наследство. Но не само човеците имат душа, много други неща имат душа. Естествено, малките неща имат душа. Несъмнено, ние сме наблюдавали близките, животинчета, наблюдаваме природата. Понякога се чудим дали някои хора, някои човеци имат душа, но когато се загледаме в живите същества на около ни, че и те имат душа, това е във връзка с темата. Това, което казва древната традиция, обаче, че ние сме по-скоро останки от нещо много по-голямо. И да, човекът е проявление на нещо по-голямо и по-свято, отколкото е самият той. И то също има душа. Тоест, ние не мислим за големите обекти като удушевени. По-скоро за нас крайната мяра и понякога единствената мяра е човек. Което не е съвсем лошо, но не е много разумно. И ако стигнем обратно до човека е мярата, ще трябва да извървим един много така солиден път, да го наречем. Доста маршрути или поне един дълъг. Значи около светско пътешествие. Нещо като около светско пътешествие. Да, пак ще си дойдем вкъщи, но трябва да минем първо обиколката на света. И в този смисъл Джотирведа е това знание, което обвързва астротелата, т.е. звездните обекти, планетарните обекти. И съответно казва, да, нали, има нещо, което е така интересна астрономията, но има и друга логика, има други думи, има иерархии, свързани с тези планети, и съответно има планетарни иерархии. Несъмнено има Слънчева система, но тази Слънчева система е малък фрагмент от другите системи. И съответно има и други системи. Ако щете, има Сатурнова система, има Лунна система. Доста е така сложно, да не говорим, че има и различни направления. Ако щете, всяка планета, или това, като наричаме планета, си е отделно направление, отделна специалност, отделна наука, отделен департамент и катедра. Бих казал, че си имат и отделен кампус, както големите университети. Нали? Дори в България имаме на един адрес тези, които се занимават с точните науки, математика, физика, химия, на друг адрес тези, които се занимават с икономически и социални науки, на трето място тези, които се занимават с юридически науки, примерно лингвистика, разбрахте идеята, история, география, т.е. по същия начин и университета не само като локация, а принципно като някаква академия или школа, школа от школи в известен смисъл, или агрегат на школи, различните кампуси, различните департаменти се занимават с така подробностите около
това, което пак казвам, се нарича Джотирведа, знание за светлината, знание за природата, не просто природата на Земята, нали, като растителност, зеленина и там биоразнообразие, екосистема, а говорим за една космическа екосистема. И екосистема, която засяга човека, екосистема, която не е просто някакви агрегати на звездна или материална маса, а душевност, интелект, т.е. има развити цивилизации, не просто хуманоидна форма или такава, която може да общува с нас, а много по-големи, много по-сериозни, ако щете, малко извадени или непобиращи се в контекста на настоящото ни мислене, дори и такова, което е така обогатено от научната фантастика в момента. Тази традиция, или поне това, което я пази, тези, които я пазят в момента жива, твърдят до голяма степен, че научната фантастика не е измислена, че фентазито, легендите, митовете не са измислени, те са някаква част, аспект, фрагмент от така, нека да кажем, междузвездната картина, която, разбира се, е йерархична. Най-важното е, че планетите са същества. Те имат, ако щете, как да кажа, имат душа. Самите планети имат душа. Те не са това, което виждаме. Нали, както някой може да види нашето тяло и да каже какво грозно тяло или о, какво красиво тяло, но това не е коментар за душата на човека. Нали, може да има някакви съответствия между душата и външността, но планетите, звездите са все едно част от тялото на тези същества. Те са свързани с определен вид други същества, както нали, когато гледаш по телевизията президента на някоя държава, не си кажеш, о, виж, нали, единственият жител на Франция, примерно, когато гледаш френския президент. Или, олеле, предният единствен жител на Съединените щати беше по-готин или имаше по-буйна руса коса, примерно. Или пък единствената жена нали, на планетата на Съединените щати беше такава и такава, Мелания. Нали, тоест, да, не става въпрос за едно същество, става въпрос за много други същества. И разбира се, заедно с тях става въпрос за нагласи. Нагласи, отношения, методи, подходи. Разбира се, аспект на всичко това е и съдбата на човека, т.е. съдбата на индивида, но биват разреждани съдбите на родовете, съдбите на групи, локации, царства, цели нации, цивилизации също могат да бъдат разреждани. Има, естествено, различни аспекти. Аз съм се хванал с така едно от направленията, след като завърших някаква част от образованието си, да, но грешката е вярна, наистина, няколко посоки. Започнах да специализирам в как да кажа, някакъв вид обществено служене в България и на национално ниво. И съответно, всеки ден коментирам по числата на деня, вече доста години, коментирам възможности, препоръки, въздържания, естествено, проблеми, решения. Усъвременявам частично или поне прехвърлям в модерно време и актуални обстоятелства, при нашата локация България, Европа, това, което познаваме, планетата Земя, прехвърлям част от тази опитност и съответно се опитвам да създам друг вид култура или да задълбоча някакъв вече наличен, как да кажа, вид култура. Така че най-общо числата означават планетарен принцип, но означават и психика, означават, разбира се, определени групи, предмети и неща, също характери, души, менталитет, менталност, мисловност и... Окей. Спирам тук. Значи, най-общо, ако трябва да преведа с една дума базата, едно е Слънце, две е Луна. Съответно, 12 и 21, където имате двуцифрени числа в календара, това са взаимодействия между Слънце и Луна. 3 е Юпитер. 4 е Рахо. 5 е Меркурий. 6 е Венера. 7 е Кето. 8 е Сатурн. 9 е Марс. Нулата е свързана с безкрайността и една особена, как да кажа, материя или естество, което е основанието или, как да кажа, предусловието, наличното, за да може Бог, защото това е теистична система, Бог
или абсолютът да създаде материалния свят и материалните светове, включително тази Джотирведа, също свързана с или част от до голяма степен застъпваща се с философията Самкья. Значи тази система не разглежда просто една вселена, а разглежда мултивселена. Тоест множество вселени. Не просто множество вселени, като 2-3 вселени, 8 вселени, предната вселена и следващата вселена, а едновременно съществуваща мултивселена. Тоест това не е в филмите за супергерои, това не е идея на Марвел или на някой друг голям мислител, автор в аниме и манга, или пък свето на американски комикси, не е на фантаст, нито на фентези автор. Говорим за мултивселена реално. Тоест, дори тези, които ни се струват странни в Индия, някои от вас имат среща с такива хора в самата Индия или пък познават индийци в друга страна, срещани или дори в България, но много трудно могат да свържат индийците, които виждат с такива концепции. И с извънземен происход. Но да, има цивилизации, особено в рамките на индийската, които се смятат за такива с извънземен происход, колкото и да ви е странно. И да, тези цивилизации изобщо не твърдят друго, освен че всичко на Земята има извънземен происход. То не е просто със земен происход и съответно всички религии са с извънземен происход. Днес е такъв ден, в който мога да ви го кажа и съответно да, ние не сме. Не сме от тук. Окей, нито се... Извинявай, просто ми стана наистина. Как да кажа... Да, не, много емоционално, много забавно. Едновременно няколко потока от чувства така ме заляха или преминаха през мен. Няма да успея да ги култивирам напълно. Това беше обобщението. Сега съвсем накратко говорим за добро, от гледна точка на качествата или така наречената сатва. Ще ви дам малко повече базова информация тази седмица и ще просъждаваме в традиционния контекст, сатвичен контекст, т.е. ще ви запозная с това, което имам. Извинявайте, имаме да си припомним. Хубаво е да имаме предвид всички ние. Ще я кажа, има да бъде знаено, но това е много, много лош български. Has to be known. И така. Слънце или единицата съответства на мъжете, големите мъже, възрастните мъже, мъжете на ключова позиция, съответно патриарсите, основателите, тези, които започват нещо или са начало на нещо. Единицата е слънчев принцип, единицата е и съответно мъжки принцип. Двойката пък е майчиния принцип и лунния принцип. Едно е свързано с началото, две с продължението и да не се отдръчава много, две женски принцип, майчин принцип, също е свързан с децата, поколенията. Т.е. ако говорим за човеци, нещата, които са ни познати в човечеството, едно са мъжете, две са жените, едно са бащите, две са майките. Също едно е всичко, което е водач или начело, предводител, две е всичко, което следва. Едно е шефа, две е подчинение. И ще говорим и повече за това, тип Ян Ин, някои от вас вече са запознати с тази технология, но три, това са тези, които занимават с вяра, религия, по-скоро хората на духа, да ги наречем. Нали, могат да бъдат мъдреци, могат да бъдат учебници, могат да бъдат и нещо друго. Хората, които занимават с големи неща, мащабни неща. Добре. Четири. Това са обикновено хората, които са нарушители на реда, да ги наречем. Могат да бъдат престъпници, могат да бъдат някакви ужасни типове. Разбира се, четворката е свързана и с всеки, който направи някаква грешка, може да бъде грешник, може да бъде някой, който прекоси границата, някой, който наруши добрия тон, някой, който съответно предизвика инцидент. Ако щете, дори ако щупите ваза или щупите прозорец, това вече ви прави четворка. Малко и много. Естествено, има четворки, тип веднъж станах четворка или веднъж на ден, не повече. Има хора, които са тотални четворки. Не, има хора, които не чупят ваза, а чупят вазите на абсолютно всички. И така нататък. Това са четворките. Петиците са хората, комуникатори. Естествено, говоря за изчистения вариант. Петиците са хората, комуникатори. Това са хората, които занимават с журналистика. Преподавателите в класическата или светската система на образованието.
петициите са всякакви хора, които разменят информация. Хора, които занимават с реклама, дизайн, хора, които занимават с съобщения, пощаджи, с интернет, разбира се, IT-тата са петиции малко или много. Тоест, май вече почваме да живеем на планетата на IT-тата. Най-вероятно е така наистина, IT планетата. Ще гледам да ви давам в момента по-малко примери от популярния живот и модерните новини. Окей, актуалните новини. 6 са всички хора. Първо, 6 е женски принцип, 6 е принципа на момичето. 5 е детето, също забравих да кажа нещо, което е малко. Шестицата е момиче, девойка, мома, невеста. Шестиците също са всички, които се занимават с мода, с красота, бижутерите, банкери, хора, които сарафи, ако щете. Шестицата е всичко, което се занимава с пари, богатство, красота, арт, литература, хората на изкуството, музиканти и всичко свързано с това. Актьорите също много важно. Особено популярни към момента, заедно с петиците. Нали? Горе-долу може да се ориентирате в момента в какъв период се намираме. Седмиците са тези, които вече са направили грешката. Това са хората, които се опитват да прикриват, че са счупили прозореца. Това са хора, които са готови да мамят фокусници. Всички, които се опитват да лъжат или вече са наказаните за направеното. Тоест наказаните грешници могат да бъдат. Могат да са и тези, които също правят всякакви неща неверни, покриват информация, пускат димна завеса и така нататък. Окей, можем, разбира се, пак казвам, това е една трактовка, аз имам доста други, някои от вас знаят за другите трактовки, но продължавайки на 8, 8 са възрастните, 8 са старшите, 8 са старците, 8 са и тези, които са системчици и се занимават с администрация, 8 са представителите на матрицата. Всяко държавно административно нещо е по 8. Също всяко старо нещо и всяко нещо, което е свързано с машини и съответно машина. Буквален и преносен смисъл. 8 също е свързано то и онези, които се занимават с смърт, например гробари, с болести и с старост. Окей? 9 мъжки принцип и съответно това са момчетата, също спортисти, ловци, хора, които са на стража, отбраняват или нападат. 9 е и аналитичните. 9 са онези, които също трябва да пробият в света на знанието. Или трябва да стигнат до нещо, например, до света на интелектуалците, например. Или ще стане разбойник, или ще се обучи и ще стане свестен човек. Ето това от разбойник и не храни майко да стане свестен човек или да стане да се изучи за това. Това е типично по 9. Тоест студентите също и тези, които занимават включително и с духовен пробив или стават, както са семинаристите, после стават, примерно, свещеници или някакъв вид ръкоположни лица с духовен сан. Тройката е този тип свещеници, които са, нека да кажем, между човечеството и Бога или между Бога и човеците. Най-общо е това. Значи днес е 30-ти. Имаме 3 и 0. Мисля, че така направих доста голям разбор. 3 и 0 означава в известен смисъл това, което отново и отново се повтаря. Или знанието. Ако щете, това може да бъде вечното знание. И ето, например, днес можем да кажем вечното знание за доброто. Темата е добро, сатва. И там нататък казвам, сатва сатвичното знание. Знанието за Вселената, знанието за добротата, знанието за предната Вселена, знанието за другите Вселени, знанието за Бога, Бога като абсолют, Бога като по-голям от всичко, Бога като по-малък от всичко, Бога като всеприсъствен, Бога като всезнаещ. И така нататък, Бога като вселюбящ. Ето, например, ако говорим за Кришна, който днес има рожден ден, Шри Кришна е Бог на любовта, т.е. той е Бог любов. Представител на Бога на любовта. Или Бог като любов е Кришна. Сега другия вариант е някой да каже, смисъл има хора, които са крайни почитатели на самия Кришна и те ще кажат, Кришна Бхакти се казва, някои ги наричат Кришнаити, мисля, че в Русия. Но те ще кажат или the Hare Krishnas, както ги наричат движението, значи те ще кажат
всички богове на любовта са експанзия, или всички богове на любовта са всъщност проявление на Кришна. Не, не Кришна е вид бог любов. Днес четох една книга на един така, от моите наставници, доста умен човек, не би го нарекал мъдър, но много умен, много информиран, на много нива. И той казва, Кришна е аватар. Кришна е много развито същество. И аз казах, не всички, аз понеже съм обучавам в част от академията, там е обратното, всички аватари са от Кришна. Това си има си гледна точка, пак както ви казах, има различни кампуси. И съответно всички развити същества, всички велики същества са от Кришна, а не че Кришна е едно от тези същества. Както и да е, не само на Земята, на ние, на вселенско ниво, но едно е сигурно, обаянието на този бог е много голямо. Между другото, знаете ли откъде идва любовта? Ето ви сатвично знание. Любовта е онова, което се излъчва от аватара. Пулсира във всички посоки. Тоест, ние казваме, аз обичам, всичко обича. Другата хипотеза е, се присъстващия и този, който присъства абсолютно навсякъде, от него се излъчва любовта. То е универсалният източник, който е и алокален, и локален. Тоест, хем не е на едно място, хем го има и на това място. Може да кажем, че полилокален, мултилокален, металокален, мога да си и мога да е омнилокален. Има го абсолютно навсякъде. Разбира се, тези думи не съществуват. Те не издържат на елементарен тест в научна обстановка. Аз се съобразявам с модерната наука, несъмнено. Даже съм преминал обучение в научни методи и съответно как е редно човек да се изразява и съответно какво прави нещо научно и какво прави нещо ненаучно. Например, ако потърсим някаква информация за астрология и нумерология, ще видим, че те се водят псевдонауки. Буквално pseudoscience. Претендира да е наука, но не е наука. Аз съм учил знахарство 700 години. Или аз съм завършил алхимия, примерно, в университета, примерно, еди къде си. Умишлено не споменавам конкретни имена, за които сега се сещам. Но в Уикипедия или хората, които са Mythbusters и авторите на... или авторите в рамките на движението на критично мислещите, естествено ще те развенчаят и ще ти кажат, ти си ненормален, ти си нещастник, ти си... Както и да е. Това е псевдонаука и това са псевдотвърдения. Та, връщайки се на доброто, предлагам ви да се настроим на някакво нива, потърсете доброто в живота си, потърсете личната си дата, календарната си дата, дата си на раждане, кои са числата, съберете числото си отново до едноцифрено, т.е. цялата си дата съберете до едноцифрено число, това е числото на съдбата. Според числото на съдбата помислете кое е доброто, което имате да свършите в света. Кое е доброто, което имате да свършите в света? Ако имате мисия на живота, ако имате цел на живота ви, представете си, кое е това добро, което имате да свършите? Преди да си идете, нали? Сега, приемаме, че имате 100 години живот. Какво трябва да направите до 100-та си година? Кое е това добро? Ето това помислете. 3 и 0. Вижте, имаме цяла безкрайност, имаме цяла вечност. 100 години е. 100 години. Аре, 100 години ли ще чакам? Казваме понякога. Така, значи, мислете за това добро. И другото, което си казах днес, понеже все пак е тройка, седмица, двойка и седмица, днешния ден, си казвам, всъщност, двойка и седмица означава, все пак не съм първи, нали? Има преди мен. Значи тогава, кое е доброто, към което мога да се присъединя? Кое е доброто, към което имам да се присъединя? Кое добро вече се случва в света? Към кое добро мога и аз да се зачисля? В редиците на кои добри хора мога да вляза? Правещи какво? Кои са добрите дела, към които мога да се присъединя? Какъв мога да стана? Нали? Не е въпроса в светската професия. Помислете си, кои са хората, които правят добро? Кое добро бихте правили вие? Това също. Това е много як, много готин и много конкретен въпрос. Кое е доброто, което мога да изучавам? Study good. Как мога да изучавам? Ето това, което говорихме. Тройката. Тройката е свързана с духовно знание, философия, вяра. Значи, кое добро имам да изучавам? И нещо много интересно. Бог е добро. Вижте колко е просто. Бог е добро. Една централна хипотеза. God is good. Единият от вариантите е да преведем Бог е добър. Другият вариант е Бог е добро. Или доброто е Бог. Ако решим, че Бог присъства навсякъде, това означава доброто е навсякъде. Значи, ето,
какво имам да разбера за всичко това? Ами, ако приемем, че това е работна хипотеза, както напоследък предпочитам да казвам, ако това е работна хипотеза, това е супер работна хипотеза, струва си да поработим по нея. Ами? Окей, преди да ме нападне следващия ремонт и преди да започнат изтезанията с големите бургии наблизо. Бог, отварям на страница 811-та, като човек, който е свързан с осмицата и доброто, което прави света, трябва да е осмица. Обърнете внимание. Бог, отварям на индекс 811-та страница и чета. Бог, върховната личност, и сега вижте, е винаги над индивидуалната душа. Ето ви нещо много съществено за днешния ден. 2.25. После. Е в сърцето на всеки. 2.12.5.13. Е идентичен със своите многобройни форми. 4.9. Е над Браман и над Параматма. Въведение 12. Е описан във ведите. 3.22. Е последната дума на Абсолюта. 5.17. Говорим за Бог, нали? Тоест, какво е Бог? Бог е постиган чрез чиста преданост. 8.22. Бог е първоначално дворък. 11.51. Като абсолютна воля. 7.21. Като върховна индивидуална личност. 2.12. Като единствен господар. 7.20. Като източник на баняновото дърво. 15.34. Като Кришна. Въведение. 4.5.2.2. 2.29. 4.35.9.13. Бог, върховната личност, като обожаван обект, 4.11, 17.14, като радостен, 13.5, като съвършена реализация, въведение, 12.15.19 също, т.е. 15 глава, 19 стих. Личните качества на Бога, разкрити, 7.7, Бог наричан Сат Читананда Виграха, въведение 12, няма дълг за 3.22 за Бог, обяснение на 6-те съвършенства на Бог, 2.2, освобождава човек от всички задължения. Какво? Бог освобождава. Ето и вечно знание. Ето и 30. Ама това не се разбира. Аз не ви разбрах до край. Може ли не ми кажете повече? Да, ето, казвам ви повече. Ама сега съвсем вече не ви разбрах. Или, извинете, ама ние сме объркани. Аха, точно така. Ето, за това си говорим. И така, освобождава човек от всички задължения. 1.4.1. Разкрива ведите. 3.15. Знам, че някои от вас ще са ми много благодарни за това. Страницата 811. Общ индекс. И долу в ляво, на дясната страница, може да намерите това, което сега ви чета. Се различава от частите. 2.16. Се разширява в Вигьяна Майя, Прана Майя и така нататък. 13.5. Ха! Се разширява, за да увеличи блаженството си. 3.37. Удовлетворен, когато удовлетворен. Духовният учител 2.4.1. Се разширява, за да увеличи блаженството си е 3.37. Защо се разширява Вселената? Вижте колко хубавичко знание, нали? Астрономия. И изведнъж, хоп, че това го има в текст на 5000 години, който твърди, че е по-стар даже от 5000 години. 3.37. 5000 години, това означава, правилно ли разбрах, 3000 години преди Исус Христос, да? 2000 години преди цар Давид. Не е лошо. Ако е вярно. Ако не е вярно, забравете. Няма значение. Но нали, има различни хипотези за това. Кога точно Бхагавад Гита се появила? Вида, в който я познаваме. Има и друг вид. Има ли друг вид на Бхагавад Гита? Има друг вид. Какво по-хубаво от това да отбележим рождения ден на неродения, освен с малко повече справки в най-главния индекс. Мисля, че го направихме. Представете си. Добри мъже, добри бащи. Единица. Представете си, вече това съм аз. Представете си добри жени, добри майки. Двойка. Представете си добри свещеници, добри философи. Да? Тройка, да? Четворка. Представете си грешници, които не допускат грешки или се отказват от греховете си или се обръщат в доброто. Четворките. Петица. Представете си какво означава добри деца, добри бебета, какво означава освен това добри журналисти, добри адвокати, какво означава добри преподаватели в системата, образователната, да? Добри рекламисти, добри счетоводители, добри по сърце имам преди. Не добри смисъл, експертни. Добри момичета, добри невести, добри моми. С добро сърце в смисъл, не? С добър нрав и добра съдба. Еха, че толкова има жена с добър нрав. Това, представете ли си колко интересни неща имаме да мислим заедно? Добри седмици.
Аха, много интересно. Сега какво ще кажа аз? Вие ще помислите за добрите седмици. Осмица. Това са добри системчици, добри администратори. И съответно всичко, което върви с тях. Добри старейшини, добри старци, бабите и дядовците, прадядовците и прабабите, и те добри. Да, нашите мъртви, нашите предци също добри, а не пълни с грехове и какво ли не. Деветка, между това, това важи за всичко, той греха не е от сега на земята. Нали, деветка, момците, спортистите, овците, войни, добри войни, да? Много неща имаме да правим заедно. Пожелавам ви да мислите за доброто и да говорите за доброто. Хайде да мислим наистина. Кое е доброто, което имам да мисля? Кое е доброто, което имам да говоря? Аз мисля, че намерих отговора на този въпрос с ваша помощ. И кое е доброто, което имам да върша? Хайде, разпространявайте. До скоро!